Здравейте! Нашето приключение на острова на прасетата продължава. Ако не сте гледали предишната част, може да върнете едно видео назад и да я видите. Насякъде гъмжи от стъпки от прасета. Виждате какво става. Целият остров е осеян с дири. Тук те се ровят и ловджиите ги дебнат. За съжаление, ловджиите още не са си тръгнали. Продължава втората гонка. При първата не можаха да изкарат прасета, за разлика от миналия път. Старите видеа от миналата година също може да ги видите, ако останете с нас до края. Сега те първо стигаме до дълбоките дупки, които са във вътрешността на острова. Сега ще проверим тук тази. Виждате каква локва. Буквално е дълга 50 метра и е плитка 10-20 см. Затова използваме е такива мини плиткогазещи воблерчета, които не могат да газят и не задират в тинята. След тази дупка вече идват по спомен по-едрите дупки и там вече наистина има хубави риби. Тук се надяваме да е заседнала някоя голяма баба при малките. Ето виждате каква е дълбочината. Стефан закачи една примамка. При други обстоятелства би я скъсал, ама точно този воблер и този цвят го няма никак. Той е докато гази като биво. Момче, ела да видиш какво е стъпка. И да кажеш това според тебе колко е. Е так. Една ли е или са две? А? Виж. Не, това е малко прасе, което си изпрял с двата крака. С двата крака, не една. Ето къде се е търкаляло прасето. Ришкало. Пресни следички. Дано не попадаме на някаква майка. Или те вече са големи прасетата. Какво? Не, майките ми се водят малки от миналата година. Ага. Тази година. Това е още е локвата, все още сме на локвата на бебетата, само че много по-нагоре. И взимат яко стръвно. Просто няма празно. Мутничко доста. Фраснах още една. Пак бебка. Както казват в БГ мамите. Още една бебка. Хоп. Изтървали? Тук просто е мазало от щуки, хора. Тук им е входа на тая кална локва е разбивана. Гледайте какво става. Удар. Просто е много мътно и не могат да видят воблера баш. В матилката ориентират се по вибрациите. Е там им мятам в дълбоката част и почвам. 1, 2, 3, пауза. Да могат да реагират. Айде, хоп. Понаплаших се. Оп, ето я. Видяхте как скочи след примамката. Не я оцели, за съжаление. Ето тук покрай дървото, Саши. Мина винаги и търсите около укрития. Има ли укрития? Някакви е такива паднали дървета, те седят точно на такива места. Е, сега ни последва една добра, направи жесток кръг. Тук са. Ето я. Само го бута, тая хубава риба. Тая хубава риба е шияковна. Поне ще смена при мамката да я пробвам с друго. Стои точно ето тук.
тръгна. Защо не го атакувам? Стефан хвана една. Обаче пак от тия дребните. Сега ще сложа нещо силно вибриращо, за да могат да се ориентират в матилката и да го клопат. И да е по-голямо, така че да отсееме бебешоците. След тебе ли тръгна, бе? А? Ех, ма***! Абе, човек, има тук една хубава риба, обаче само бута при мамките. Ще я резна накрая. Голямо удоволствие ми доставя да лова риби в канали. И е такива малки локви, в които въобще не може да предположиш, че има риби. И какво? Града? Е, батя, изглежда мега яко. Ето го, брат ми е хванал там някаква друга локва. Каза, че е извадил две риби до сега от тук. Но пак писалки. Следващия канал вече би трябвало да извадим нещо читал. Тук виждате каква мини локва е. Коя мътната. Брат ми хвана първата от тая локва, обаче писалче е дребно. Много я напънах, човек. Беше хубава риба, удари на форплея, обаче я напънах, натиснах камерата и се превъзбудих и рибата замина. За съжаление, беше много добра риба. Ема напъна яко. Колко кило? 10 кило бе. 15-20. Не бе, кило и половина. Не бе, хубава риба беше. Единственият удар за деня, който беше прочитав, го изтървах. Т.е. не го изтървах, докарах я до брега, просто я напънах повече. Трябваше да изчакам да се измори и тогава да я извадя. Удари ми на ето тази примамка. Savage Gear 4Play. Това е новия модел, който е доста по-слим. Това е стария. И двата имат без лопатка и с лопатка модел. Обаче разликата е голяма в тялото и в пречупването съответно на тия два модела. Обаче съм много висти примамки и на стария имам доста риби. И това с първото хвърляне се отчете. Преди това мятахме 3-4 вида примамки и тримата нищо. И с първото хвърляне удари. Беше хубава риба, но се откачи. Надявам се да успея да хвана някоя по-добра. Сега ще отидем един там. Продължаваме надолу по канала. Чуха се някакви изстрели, но май ловджиите се изнесоха, защото виждам още един спинингист малко там по-надолу. Продължаваме лова на щуки. За съжаление вече обяд и не са толкова активни, както бяха преди малко там тия дребните. Тук е по-мъчно, няма така, не гонат, не пляскат. Но пък, ако има такава някоя още едра, се надяваме да я хванем. Тук минаваме джунглите, които бяха преди. Обаче сега от другата страна. Защото ни докараха до... Илян ни докара с лодка. От другия край, сега де-факто тръгваме нататък. Интересно, тук има някаква жестока плечина. Брат ми отиде малко по-напред. Не, там има още един спинингист, който имаше 3 или 4 штуки в живарника. Обаче дребни като тия, които ги ловихме ние.
Сега съм сложил Pointer 100, а по-голяма примамка, да мога да отсеят дребните и изобщо да не ми удрят. Ако е възможно, е да удрят такива, каквито удари преди малко на 4-делния воблер. И до това дърво видях, че удари 3-4 пъти самата корона. Тук би трябвало да има риба. Ето го от другата страна. Го виждате човека, за който ви говоря. Тук ще понастоявам малко и след това ще се местим. Е, чай да не го претупваме така. Примамката ми е през клона и се закача и се е закачила и не мога да издърпам. Като издърпам, се закача в клона. Хващате втора въдица, ако имате под ръка на ваш колега, и с втората въдица закачвате воблера и така го издърпвате, откопчавате го от карабинката и си спасявате примамката. Така трябва да стане на приказки. Я нави малко да се покаже воблер. Крайно неподходяща примамка съм избрал. Е, това беше хедшот от първия път. Ето как се случва. Хоп, с единия воблер изкарвате другия. Откачвате от карабинката. Хубаво е да скъсате и карабинката, на мен ме мързи. Закопчавате и сега другата въдица се изтегля. Най-лесният начин спасите примамка от сигурна смърт. Продължаваме за сега без удар. Както гонеха, изведнъж спряха. Тук царя на локвите, който му викат Немия, е хванал 3 штуки и 2 костура в теления си живарник. Принципно пълни живарник. Човека, да видим сега, ще излезе ли някоя риба тук. Сега ще идем там, където е той. Там излиза ли ядряците. Много ме яд, че изпуснах единствената едра за деня. Бърза проводка. Тръгнах да вада и тя се изстреля и удари стотицата. Тук ще изпуснах едно щукледе, тук беше малко. Тръгнах на сигурно да въртам възможно най-бързо с макарата и то удари. Не на бавна проводка, ми на свръх бърза. Обаче беше бебе. Удари на Pointer 100. 10 см примамка. Тия листа обаче пречат. Съответно не се и закачи. Е, виждате какъв клон забих и се умях да го щупя с 1,5 плетеняка. Сигурна закачка и сигурно къса. 100% къса. Това ми спаси примамката и щупи клона. А в тия клони точно стоят рибите. Е, там даже видях няколко пъти проигра и зад примамката. Но е фул с клони тук. Много опасно. Ще се местим по-надолу. Да видим там дали няма да излезе някоя риба. Ето тук може да видите набързо какво съм взел. Това са ми любимите цветове, синьото и зеленото. Има различни примамки, дедфолти, пойнтери. Сега ще пробваме на този штукарски. Има и блесни, ще пробвам и въртележка петица Мепс. Клатушки, но за сега ще пробвам на Pointer 7-8 цвята штука. И дали няма ги провокира. Натам чух, че подгони нещо едро, обаче къде точно скочи, сега ще видя по кръга във водата. Но се изшляпа голяма риба.
Не мога да видя къде точно изпляска, сигурно ударило в короната на дървото. Да. Иначе тук не може да няма штуки. А, много прецизен каст. Така че не минете наклоните отгоре. Дори бебетата спряха. Сега ще отида погледна брат ми и Стефан дали не са ги намерили някъде деца по-активни. Защото тук няма, не мърдат, нито гонят, нито нищо. Продължаваме напред да видим какво се случва там. От срещния бряг има доста рибари. Закъсняхме. Трябваше до пролетта, когато има риби, а сега тук се изчеластрили всичко. И са останали някакви единични бройки. Е, тук се набих в някакви плаващи пясти. На Стефан затъна до коляно тук в тин. Право е ужас. Силикон с улекотена глава за плитки места до метър. 2 грамчета. Тежестта на силикона си мята достатъчно. Дори и става пръчва. Да, о, има ли нещо? Панашена. А хубаво ли? Малко. Ама още ли е там? Да я снимам? Или не е за снимки? Ага. Къде? Е, той Стефан... Стефан не е ли при теб? Е, не, малко. Ага. Ай, ай, иди. Добре, айде само като такова ще извън, като излезем от острова, а? Добре, добре, ай. Каза да ходим при него там, плиткаж. Ама е хванал дребна. Пак ли бе? А, гледай го то как ги туп. Трета писалка. Верно ли е? От хубавите? Ма са достатъчно да се разчува. А то не е задължително да сме тук. Един до друг му е там. Къде е той? Къде е от края? Пърги, възможно най-сега. Хоча ли да надувам? Аз моите съм ги забрал. Ма трат, пърга на трата рина. Там е рекордата за деня. По-малка нямам. Ще се скара ли? Що е била по-живичка? А втората, като да видя, че я пускам, това да се е под изгноми и вид. Не, не скарате. Не скарате. Абе, какво прави баба Петрана? Пита за теб. Не ги ли лови? Поредното писалче. Та се е шибнала и на трите тройки. Тук перфектни риби за зарибител има. Ето за тези от вас, които питат, това е калапачока. Дето си държа въдицата. Горната част се слага тук. Долната тук. Ще ви покажа калапачок на 6 години. Издържа си перфектно. Няма мърдане. От естествена кожа и качествени материали е направен. И някакви италиански ластик. Българин ги прави, е много качествен продукт, най-доброто на пазара, което може да си предпазите въдицата с него и удобно и да я носите. Долу ще оставя линк в описанието, къде може да намерите на Orange Point калапачоци. Изпуснахме отбивката, сега все още сме по някаква пътечка. Трябва да намерим пътя, през който да минем, за да се стигнем до колата. Брат ми е идвал най-често тук, да той ни води. Иначе сам трудно би дошъл човек. Ето я пътечката, единствената, по която може да минете.
И точно като ловджийца, тук най-кофти заминаването, този участък. Ето дебнат прасетата. Сега целта ни е да се стигнем по свето, да минем този преход, защото потъмно със сигурност ще се изгубим тук. Трябва да нощуваме и да правим 24 часа челлендж. Пишете в коментарите, искате ли да оставим някой път 24 часа на остров. От тук трябваше да минем сутринта, но заради лоджиите минахме от другата страна на острова. Сега вървим към носа, там към пясъчната част. Ей, от това е като Слънчака. Дунавската пустиня. Пясък като на морето. Ние сме... Ей, там! Преходът в гората беше доста тежък, обаче по пясъка сега още по-гадно, като се затъл. Аз понеже ни докараха с лодката, съм с обувки. Брат ми ще трябва да ми хвърли бутушите, ако има такова желание. Ранна пролет, дори дърветата вътре бяха заляти. Ще потърся снимка да ви покажа и ви колибите, които са на рибарите на острова, как бяха заляти вътре диван и всичко. Само да изнамеря снимките, ще ви ги покажа, ще ги лепна тук на видеото. Остава ни още малко до целта, още малко силен километър. А дори не извадихме късмет с рибите, не кажа, че нямахме никакъв късмет днес. Е, там има един колега. Ако чуете звука, Клонк тренира за сомския сезон, за следващия сезон. Пак ако тренираше в банята, може да дигне целия блок. Ето как се прекосява Дунава. Течението е брутално, има 10 вида мири. Цялото дъно е в мири.